седмицата Minecraft строяне за 10 секунди, 1 минута и 10 минути се завръща в канала. Днес официално даваме старт на сезон 3 и първи епизод, в който заедно с Анди и Криската ще строим Minecraft моб по наш избор, Zone Park и за финал известна забележителност. Ако искаш да видиш как някой от нас ще построи истински Minecraft слон, гигантски експлодиращ крипър и кои ще са известните забележителности, които ще пресъздадем от реалния живот в играта, продължавай да гледаш това видео до края. Новите епизоди от поредицата ще се редуват в трите ни канала, които в момента виждаш на екрана. Затова още сега се абонирай за всеки един с камбанката. NetGamer, Antiplays Games и Криската. По този начин няма да изпускаш новите епизоди. Предизвиквам те точно в този момент да напишеш в коментар под видеото какви неща да построим следващия път. Може да имаш късмет и да харесаме именно твоята идея. Преди да започнем с видеото, искам да благодаря на всеки един от вас, който вече поръча новата ми книга NetBuilder. Предварителните поръчки на книгата вече приключиха, а тази седмица се състоя подписването. Да се докосна до всяка една книга и лично да я подпиша за всеки от вас беше наистина страхотно. Признавам си, не беше лесно, защото хиляди от вас подкрепиха канала и си купиха NetBuilder книга игра. Но приятели, повярвайте ми, тази умора е най-сладката и в бъдеще си пожелавам да става все по-уморително. А днес, петък, 10 декември, изпращането официално започва. Голяма част от книгите вече трябва да са пристигнали при своите първи собственици. А сега искам да отправя предизвикателство към всички, които получат книгата. Снимайте се с нея и ми изпратете снимката на този имейл, който виждате на екраните. negamercontact@gmail.com. Или пък ме търгнете в Instagram. Профилът ми е d-бошков. Пращайте ми снимки, а аз на свой ред ще ги споделям в следващите видеа, както и в сторита. По този начин това е вашия шанс да участвате в някои от моите следващи видеа, като ми изпратите снимка с книгата NetBuilder. А защо не и кратко клипче, как играете в света на някои от билдовете. Очаквам вашите снимки и видеа с нетърпение. За тези от вас, които изпуснаха приордера, споко! Книгата NetBuilder все още може да бъде поръчана през магазина в Sunday Habit. Единствената разлика е, че книгата няма да бъде подписана и вече няма бонус подарък билет за света на Inventory Pets. Но дори без тези бонуси, останалите 20 билда и 20 приказки са перфектният коледен подарък. И като казах подарък, освен книгата, в магазина на NetGamer вече има и специални коледни мърч боксове с билдър мърча, чисто новата Minecraft чаша с аватарчето на факлата от книгата ми, раница с NGMR логото и мега яко портмоне. Имаш обаче само 3 дни да поръчаш някой от коледните мърч боксове, за да си сигурен, че ще го намериш по дълхата тази Коледа. Поръчай до 12 декември тази неделя. След това не обещаваме, че ще пристигне до Коледа и може да закъснее. Затова побързай! Линк към книгата и мърч боксовете има долу в описанието. А сега, хайде да започваме със сезон 3 на Minecraft строенето. И приятели, започваме трети сезон на Building Competition-а и днес, хора, ще строиме три неща, слушайте сега какви са те. Първо, ще направиме Minecraft Mob, след това ще правиме Zoo Park и накрая ще направим известна забележителност. Известна забележителност? Да. Брато, за 10 секунди забележителност. За 10 секунди Minecraft Mob, брато. Ще видиме какво ще направиме и... 10 секунди, започва да текат сега! Старт! Добре, хора правим бъдето така. Старт! Така и са правим бъдето така. Хора, две! Едно! И край, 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 край! Какво да правим? Бате, мото, мото! Какво ще бе? Брато! Това е клитрията! Я да видим какво е канал. Да, това е моето! О, уа, това е уникално, бе! Това е моя паяк!
това си луното. Как го построи това за 10 секунди? Това е брутално, бе! Не знам, а... Буквално тук ще ми дойде на главата, между другото. Това е супер дебел паяк. Но е готин. Майнкрафт паяк с наднормено тегло, брато. Той е изял още 5 паяка поне. Ааа, уникален е. Окей, аз за сега определено съм много впечатлен от билда на Анди. И мен на кефи, и мен на Рапи. Ами, ара вим на Криси, че е там, го виждам. Ето го, ето го на Криска. Ами, мойто е много голем. И нарочно не слоих другата тиква, защото тогава щеше да стане моб, не построен. Има и ръце. Кефи ме, защото може да си интерактваш с него. Може да му кажеш, хайде бъди ми приятел, здрасти! Мене ме радва също, между друго. Мене ме радва, че сигурно си на гъл е тук, брат. Да, се едно оставил някаква диря, яко е това. Ето това, Криси, ако беше направил директно, ще я гласувам за тебе, глися, опа, не съм, глися. Правиш така, опа, правиш ей така. Ма така не, виж, че отстрани изглежда гнусно. Нищо, ма глися, виж. Ай, да стреля топки. Да, гли. Ехе! О, мага! Анди, какво направи? Това е брутално! Аре, лайте сега да видите моето! Ето ме е тука! Къде си? Мене малко ме е срам! И не, това не е жаба! Крик, пара! Прилича ми малко на неква жаба, брат, на то хълмит ли, какво беше? Абсолютно на жаба прилича, хора! Прилича ми на Пепе, брат! Верно, прилича на Пепе! Това е крипър, но просто нямах никакво време да го направя като хората. Вашите са много по-добри, ева. Това звуча, че се опитал. Ай, гласуваме. Добре, аз гласувам за Нанди дебеля наднормен паяк. Аз гласувам за Криси. Аз гласувам за Анди. Йееее, паяка ми победи. Анди печели точка, продължаваме към една минута. Хора, аз искам ето това да построя. Е, това ще построя. Една минута. Започва да тече сега старт! Майко, добре, е така правим сега. Така. Така. Бум-бум-бум. Бум-бум-бум. Окей, хора ще се... може да се получи. Добре. Аз мисля, че всички знаят буквално звуча какво се трудя. Аз ви подсказвам, правя пчела. Много ви подсказвам. Аз правя крипър. Имаше едно водно създание. 30 секунди са минали! Ето така... 20 секунди остават! О, не, хора. Сега правим Така... О! Може и да стане готино! Добре, моето също може и да стане готино. Моето може и да не стане. Край! Не! О, не! Йоу! О, мага! О, какво е това, бе? Добре, аз съм вече при това на... Оле, колко е гнусно, млад! О, какво е това, бе, Анди? Това прилича някаква статуя от Великденските острови, някаква гнусна. Да, обаче, моето има нещо много... ключово в този крипър. О, ще експлодира! О, има бутонче! Когато се доближиш до крипъра... Добре! Това хубаво си го измислил да експлодира, само не той самия крипър беше ужасно грозен. Той беше грозен и затова експлодира! А аз давам бонус точки за експлозията и за интеракцията, ева. Ууу, какъв е той изрод? Какво е това на Криси? Това е она гнус! Това е она гнусната риба! Ама чакай бе, това не трябва ли да е... Чакай бе, то трябва да е от призма рим бе, трябва да е синьо това. Не трябва ли да е синьо, да, не трябва ли да е синьо. Не, друго е това. А това е голямото! Голямата е. Ма много е, много скучно бе, Криси, много грозно това е. Мене ме радва, симпатично бе. Ама той е някакво блокче просто, не знам. Аз очаквах от Криси повече за една минута, ако трябва да бъда честен. Той ги строи винаги някакви много яки. На Криси му трябва една минута само да направи купчето, брат. Само искам да отбележим, както винаги, Криси е царя на симетрията, разбира се, всичко е симетрично. Ето, сега елате да видите, моето е там. Това е най-якото нещо, което съм виждал през живота си. Мен ме радва, да. Това е най-якото нещо, което съм виждал. Гласувам за Дани, не мога. И аз гласувам за Дани. Ако бях на твоя място, ще да направя така, брат. Да се ремет, брат. Верно ли ви кефи, бе? Много е дълга, брат. Да, яко е. Много е яко, брат, като летящо жълто кебапче, брат. Е, какво за мен ли гласувате?
Да! Да! Yes! Аре, едно на едно на нула. И е време да завършим този рунд с 10-те минути. Minecraft Mob може да започне строенето сега. 10 минути почнаха. Окей, добре, почваме. Значи, хора, ако видите, аз почвам строя. Аре, бързо, Данка! Почваме. Дано да успея да направя правилно как изглежда точно, защото ще е тегаво. Аз трябва да променя терена драстично, за да може моя моб да изглежда логично тук. Да, и моя също. Добре, значи като така. Хора, само ви казвам, че аз стоя в момента с Лилаго. О, Криси ще прави Ендър Дракона, хора. Не, няма да е Ендър Дракона. Лилава крава, Милка. Не, не е лилавата крава. Аз ви подсказвам, че моя моб ще бъде от недъра. И моя от недъра. Минала е вече една минута, о не. What? Човек, една минута. Ще ми трябва доста повече, така се каже, място. Моя моб е от недъра и ви трябва за спидрън. Анди сигурно прави това. Ааа, как се казва, бе? Онова в лавата, дето ходи едно животно грозно. Верно ли, бе? Не, защо правя това? Блейзър. Да, Блейз ли правиш, бе? Блейз правя, да. Яко. Аз, нека ви подскажа, за да може да направя моя моб, ще трябва да направя магма пул. Да, ни прави пешо купчето, ясно. Да, аз ще правя пешо купчето. Найс. Аз буквално в момента си спалвам само около мене блейзове, за да ги гледам как изглеждат. Колко ли трябва да е широко, бе? Не, трябва да е 3 широко, майка. Или 4. Уа, не знам колко да е широко това. Да се надяваме да е достатъчно. Леле, хора, аз не знам дали ще успея. Аз ще успея. Защото съм професионалист. Хора, аз строя с черно и буквално не виждам какво строя. Мале, остават 6 минути! О, не, аз май не си прецених добре времето. О, не. Мене ми е толкова трудно да строя с това черно. И на мене ми е яцки. Мале, това е отвратително. Как да го построя? Аз ще направя магма кубът, пешо купчето, който ще подскача в лава. Това ако успея да го направя, направо ще е велико. Не знам, а моето ще изглежда много яко според мене. Мале, половината време тук що мина. Половината време мина. Да, бе. Да. Хора, аз направих два моба. Паре, омага, моето за сега изглежда уникално. Това, хора, е лава сърцето на пешо купчето. Той има лава сърце. О, what? Това защо не стана, бе? Човек, това трябваше да се получи, защо не стана? О, не, аз го обърках! Хора, вижте колко стана високо моето, бе. То даже не изглежда логично. What? Някой прави нещо грамадно там. Аз съм. Ама, надай твоето дълеч изгледа като въртележка, брат. О, не, остава минута и половина. Буквално в момента инвентарът ми е пълен само с черни блокове. Добре, и аз мисля, че аз не мисля, че имам какво повече да направя буквално. Ти готов ли си? Почти, да. И аз съм почти готов. Остават 30 секунди! Разкръсява ще ми помогна по така. Остават 20 секунди, Анди, бързо, 10, 3, 2, 1 и край! Времето изтече! Аз много се кефа на моя билд, само да ви кажа. Аре да видиме на Криси билда последен за десерт, да го видиме, що ме толкова. Аре първа, Дани. Аре, лата видите най-грозния. Еми тук е доп челата, където беше малко зад нея. Това е пешо купчето! Магма купчето пешо е това. Дай това прилича на разрязан салам, брат. Бате, верно, мен ми заприлича на някакъв салам, честно. А, не, чакай, Криси, виж го от тука, виж му лицето от тука. От другата страна го гледайте, бе. Абе, между другото това ме кефи не е много зле. Да, готино е. Абе, не бе, добре, че си направил и упоръжено установката. Да, знаеш колко време ми отне то скапан терен да го наредим, бе, брат. То повече време да го отправих него, отколко мога. Е, това е моето. Оу, what? Това е много яко, бе. Оу, какво си направил ти, бе? Това е много добро, човек. О! Изстрелва огън! Това е моят блейз! Добре, това е много добро. Аз съм абсолютно удивен от билда на Анди. Това е брутално. Брато, как успя да го построиш това?
Не знам, брат, просто строях и наслах купчета. А, Криси, според тебе това бие ли твоето или не? Ами аз съм построил три моба, които са малко по-малки, така че не знам. Значи, да не стане така, че Анди да е построил един готин, а ти три грозни. Ами не знам, елате да видите, това е битка между вещица, Ендърмен и Айрон Голем. Аз гласувам за Анди. Не, бе, чакай сега. Дайте разгледаме. Не, между другото са много сладки, брат. Некви много сладурски си ги направил тумбести таки. Особено Айрон Голем е брутален, брат. Значи първоначално реагирах адски странно, обаче сега като ги огледам ми напомнят на такива, напомня ме на някаква настолна игра и това са матрешките, брат. А, не матрешките, пешките. На мене това не ми прилича на битка, с едно трима горски приятели са се събрали и дай на говоря, мене! Брат. Еми, както искаш го интерпретирай, обаче виж, Ендърмена държи блокче. Да, това е просто! На Криси е готин билда, определено е по-хубав от моя. Обаче на Анди, приятели, беше епичен. На Анди просто е брутален билдър. Ами хора, аз гласувам за Анди. Аз гласувам за Криси. Ем, такъв случай, аз трябва пак да гласувам за Анди. И Анди печели. И резултата става 2 точки за Анди, 1 точка за мене. И за сега Криси е с 0 точки. Как се случва това? Не знам. Не знам как се случва това. А сега отиваме към следващия рунд. Ще строиме Зоопарк. И така, Зоопарк за 10 секунди, започваме сега! Бързо! 6 секунди! Бате, what the fuck, аз съм... И край! Не! Дай! Добре, не знам. Брато, какво направих, бе, брат? Аз исках нещо много по-яко, какво направих, бе? Не мога да се гледам! Аз съм на спална. Аз съм при някакви панди. Да, това са моите. А, това ли е твоето, бе? Яко е, мен ме кефи, но... Значи пандите е плюс бонус точки за пандите, защото това ме кефи. Пандите са сладки, квичат и направих бамбук. Искам точки, искам да спечеля. Не, няма да спечелиш. Къде е твоето, Анди? Мой, аз направих леопард. Леопарда се те спалнал, брат, как стане? Е, ти си зоопарк без животни, бе. Ето го. Е, това трябваше бъде и от тук. Напърно е свекви листа, бе. Ами да, това е джунгла. Избяга ти животното, Анди. Да, защото отвори клетката, малумник! Аз исках да го нахраня. Ами става, да, като за 10 секунди. Е, така е по-добре, Анди. О, да, така е невероятно. О, Криската е наприл делфинариум ли, бе? О, what? Ема чакай, бе, ти кога си го построи цялото това тук нещо, бе? То беше построено, аз го използвам. Той е сложил стъкло, брат, и се пря. Еми, използвам терена, адаптирам се, какво искаш? Е, да бе, яко е. Не, смисъл, кефи ме. Виж са, трябва да се признае, че да си умен е хубаво. Това си умен. Е, Криси, дърпинец, бяга! Не, минус точки! А, върна се, добре. Зоопарка на Криси има глоу сквидове, делфини, нормални сквидове и... А, и костенурки има, бе. Да, бе, всичко. Еми, мисля, че е ясно кои спечели. Еми, да, гласуваме за Криси. Yes! Не знам как и защо, но нададе ме кейф повече. Брат, защото са панди и защото има бамбук, много ясно, че е по-як. Да, защото пандите са по-яки, да, това е. Искате ми кажете, че аз печеля точката ли, бе? Не, аз печеля гласувате за мен. Не, аз гласувам за Дани. За кой гласуваш? За Дани. Нали каза, че гласуваш за мене, бе? Не, бе, каза за мене, че гласува. Каза, че не знаеш, що гласува за мене, ма гласува за мене. Анди гласува за мене, аз гласувам за тебе. Криси, ти за кой гласуваш? И аз трябва гласувам за... Дани. Брато, аз с някаква дървена ограда две панди, един бамбук спечелих тука. Бате, това не е честно, моето, виж, това е цел такова аквариум, брат. Гледай, че ти умре делфина! Умре делфина! На сушата е делфина, умира! Гледай, бате, делфина ще пукне! А, не, честно! А, не, изтече ти целият аквариум, Криси! Това не е честно! Нищо, поне спасих делфина, върна се, жив е. Айде, продължаваме към една минута. Добре, аз ще строя в тази пещера, готови ли сте, момчета? Да, готов съм. Добре, защото една минута започва тече сега! Старт! Стартирахме, една минута тече вече.
по-яко. Добре. А, не, мале, аре бе, как? Добре, и сега идваме ето тук, ето така, правим терена на лава. Мале, о не, 40 секунди. О, е, какво правя, какво правя, брат? 29 секунди остават! Бе, сега правим ето така, правим ето така. И сега строиме лава. И бум-бум. Колко ни остава, бе? Добре, остава! Остава 10 секунди, бързо! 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 3-2! Край! Край, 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 край! О, какво направих аз, бе, брато? Това е клетка за крипари. О, what? Мене ме кефи между другото. Това малко повече прилича на арена обаче за крипари. Това е клетка за крипари, тя просто така я направих. Е, Анди, аз се включи на survival mode да видим как ще ги разгледаш. Добре. Ема не вътре, да е. Ама, брато, бати, ти седиш отвънка, а те отвънка ти си далече от тях и не си да. Един от сега, един, мога ли да го разгледам него? Много е хубав. О, Анди умре. Бате, като седиш отвънка и те не те бият. Мисля, че стата си отдалече. Не знам, хора, на мен това ми приличаше на арена за крипъри. Както виждате, нивото на безопасност на този зоопарк е доста ниско. Не се брои. Не бе, готине, готине. Дай да видим другите и ще решим обективно. Аре, сега отиваме при Дани. Ама чакай бе, защо са ми изчезнали това бе? Чакай. Не бих готов за Дани, защото буквално това са едни стъкла, които е сложил и паяците излизат. Абе, те не излизаха бе! Еми, за съжаление сега излизат. Аре, млъхни бе! Погледнете какъв терариум съм направил бе! Мене ме кефеше, че беше оставил вратата с една отворена, е така. Гледайте го, ня паяк и като пупал, погледнете го. Да, то, виж колко му е весело! Виж колко му е весело в тази клетка! Виж, тия са се скрили тук всичките заедно. Къде е това са на Андика? Абе чакайте, е, бати, брат, ма никой не разгледа моя зоопарк. Ето това е моето, така. Искам сега да дойдете тук и да ви кажа, че това е един дебел лъв. Какво е това, бе? Защо? Какво е това недоразумение? Това прилича на някаква... Това е някаква пълна гавра с животинския свят. Това е един дебел лъв, който яде торти. Окей, това е някаква пълна гавра, бе. Брат! И това клетка е това по-точно, т.е. някаква дупка сложен. И защо това изглежда като някакъв паях с малка глава, бе? Изглежда се едно изплескан с валяк, човек. Виж, не, той е толкова дебел, че е заспал и не може да се движи и сега смъркал. Не, никакъв. Аз няма го создам. Чайте, ето, оправих проблема, ето. Не си. Не, няма да гласувам за това нещо. Аз гласувам за фермата на Криси, защото това тук е абсурдно, абсолютно. Това е някаква пълна пародия, това е подигравка с Майнкрафт. Добре, Криси, ти печелиш тази точка, въпреки че дори не гледам едно зоопарк с паяците, гадняри и такива. Е, защото не беше хубав. Продължаваме към рунда за 10 минути. И 10 минути започват така сега! Зоопарк за 10 минути, хора! Айде! Хора, аз ще правя слон. Първо ще направя така ска скица на слонът ми. И после ще му добавим детайли. Мене ме радва как Анди просто не иска с нито едни създания от Майнкрафт да прави зоопарка, само някакви измисля странни. Майната им на Майнкрафт създанията, няма да ти правим зоопарк с котки и лами, бате. Защо пък не с лами, аз това правя. Аз правя клетка от зоопарк с много опасни животни в нея. Хора, аз правя зоопарка на ламите на ето това високо място, ето тука. Защото ламите, както знаете, живеят по високи места. Моя слон прилича на пирамида. Защо слона ми мяза на пирамида? Аз в момента строя клетката. Защото трябва тези същества да не могат да избягат. Моя слон има голямо дупе. О, е това е яко, дай, яко. Хора, аз в момента слон бивните на слона. Ма чай бе, ти моб ли строиш или клетка, или зоологическа градина клетка? Аз строя каквото искам, ей! О, това ще бъде малко... А не! Водата ми излезна! Не!
Остават 7 минути! О, много яко ми се получава тук почвата и клетката за ламите, бе! Yes. Между другото и моят слон се получава брутално, брат. Аре, бе, не ми се слагат блокчетата, не ми работят. Моя слон е някакъв препушил, брат! Какво? Бе, ме е много интересно как ще построиш този слон, брата. Я да видим! Хора, вижте какво направих! Оле, това е уникално! О, вижте колко яко стана, бе, хора! Мале, 5 минути! 5 минути! О, не! Не знам, аз съм много горд за сега от моето нещо. 3 минути и 40! Как 3 минути, бе? Ако моето не бие, не знам, ще ви изям. О, това ще е много яко. Мале, имам 3 минути! Аре, бе, Дан, кара, бе, моля ти се, работи по-бързо, бе, работи по-бързо, бе, момче! О, не, аз го построих от грешното. Добре, окей, аз съм готов с слона ми, всичко са просто трябва да го ограда. Ей, аз обаче може би... О, не, о, не, о, не, о, не, о, не, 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 какво направи тази лама, какво направи тази лама? Бяй от къде, бяй, ай, тръгвай си. Ма, се пъде. Ей, дали няма да е готино? А, остават 20 секунди. О, не, о, не, остават 20 секунди, хора. И хора, остават 10 секунди. Погледнете колко яко стана тук на върха. 5, 4, 3, 2, 1 и край. Аз съм готов! Добре, аре, аз идвам към вас, къде сте? Аз съм предани, аз съм предани. Елате от тука, елате от тука. Ето това е... Да, е много яко. Това е моя зоопарк за лами. Има тераски. Това изглежда много яко, бе, по-чудващо. Добре, изглежда много яко. Обаче не мога да се сравня с моето. Това е тук първата клетка, главната клетка с четирите лами. Мога ги нахраните с такова, да им дадете жито. Супер яко. И сега тук вече отиваме към по-стръмната и опасна част. Слизаме надолу. Какъвто опасен зоопарк, бе, бас. Абе, то е само за такива екстремни приключенци и посетители. И тук вече отиваме към терасите и площадките. А тази лама е в пода, главата им. Няма значение, важното е, че е доволна от живота. Дани! Добре, супер, мен ме кефи твойто. Да, и насякъде наслагах водопади, да има така да е готино, да изглежда яко. Анди се качи на ламата, ето може да тества тези ламите. Не знам ламата, обаче аз виждам от тука слона на Анди. Къде? What? О, какво е това? А аз виждам лайното, което е срало върху Криси. Много е готин билд, но няма да гласувам за тебе за тази шега. Аз ще се правя на обиден и няма да гласувам за тебе. Обаче, вижте му окото, вижте му окото! Той плаче, той реве. Верно реве. Аз предлагам да почистиме това лайно. Аре стига, значи само ви кажа, 5 минути съм строял слон и още 5 съм ограждал, бате. Мене, между другото, та прозрачната клетка много ме дразни. Адски гнусна е та прозрачната стъклена клетка, брат. И ако трябва да бъда честен, шегичката с лайното и Криси беше забавна, така че давам бонус точка. Добре, окей, дай да видим на Криси. А, Дани, между другото, само да ти кажа, че една ти лама се превърна в Батман, опа. Как така, бе? О, какво? Аз като говоря не приказвам. О, той е брутална лама, брат. Между другото, приятели, ако и вие сте фенове на билдването и настроението на яки работи в Minecraft, може да поръчате моята нова книга NeBuilder, в която има 20 уникално яки билда, които може да си свалите с QR кодове, да играете в световете и всеки билд си има много яка история и приказка. Така че линк в описанието към книгата NeBuilder, книга игра. Добре, след тази кратка рекламка да видиме на Криси билда. Това е моята клетка. Нетър тематика клетка. Аз имам смесени чувства. Е, ама защо отгоре не е прозрачно да гледаме отгоре, бе, брат? Защото това е рекриейшън на недъра, за да се чувстват добре вътре. Отгоре има и отдолу има недъра. Мене не ме радва много, защото, брат, това е зоопарк! Заради тия решетки буквално не мога видиш вътре животните. Така е създанията, бате. Да, да, обаче трябва да е секюр. Аз може да използвам стъкло, обаче ще да е по-гнусно. Обаче, това което много ме кефи е, че вътре го е направил като истинска клетка от зоопарк с тия вериги и това нещо, където да се катерат мобовете върху него. Мо, влезнете вътре.
Не, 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 oh, не от тук! What the fuck? Мале, влезна! Казах ти не оттам, бе, че тече лавата. Мале, уникално е, отвътре е много яко. Вижте тия вериги хора как поддържат тая платформа от NetherRack. Виж бе, има, сложил съм и злато, и магма блокове. А те всичките седат и си чуят във водата. Да, бе, да. Ето има си и стълбичка. Не бе, готино си го пресъздал. Ами, чакай сега, Нанди, какво беше? А, Нанди бе, е, не. Нанди, хора, беше слона с лайното и аз гласувам за него, съжалявам. Не мога, няма как, брат. Не мога, то слон беше много як. Бате, криши в момента, не мога повярва, бате. Бате, твоето има единственото не живо животно. Това можеш да го построиш на модовете преди малко. Това е зоопарк. Затова аз няма да гласувам за теб, аз гласувам за Дани. И аз гласувам за Дани. Айде! Yes! Мале! Зоопарка с ламите печели! Да! Yes! Ако вие харесвате лами, оставете по един лайк на това видео, за да покажете подкрепа към всички лами по света. А вие напишете в коментарите кой би от най-много ви кеф. И сега е време за последния трети рунд с известните забележителности. 10 секунди започват да текат сега, старт! Мале. Добре, правим така. Аре, бе, строй, Дани! Копи са прави. И край! Това е някакъв... О, не, това е ужасно. Как се постои забележително за 10 секунди? Това... Само ви кажа, че аз ще победа тук. Аз съм при някой. Това е айфоновата кула или трябва да е, Дани? Това е желязо... Да, айфоновата кула. Ела, видиш моята айфонова кула. Чай, чай, бе, чай, Анди, да види тая, бе. Драйфа ми се да ходим на някакъв. Това е моята айфонова кула. Моето е буквално купче на железо. Да, между другото на Дани е по-хубаво, защото айфоновата кула буквално от решетки се едно. А това прича на... Как на Дани ще е по-хубаво, ти лут ли си, това не прилича на кула? По-хубаво е, защото айфоновата кула не е от железни блокове, а е от решетки, такива като... А, е, точно е, така е. Време да видите сега тази свободата, държаща не геймър. О, what? Ма къде е короната и главата, бе? Кво е това, бе? Ето е главата на Стив. Това е статуята на Слата и държи факлата, не е гейтър. Толкова не ми да изкажа, това е статуята на Слата, никога не ще разбера. Единственото, поради което прилича, е тия сините железни блокове, да. като от стомана ли е? Кво е това, не знам. Добре, мяра гласуваме, гласувам за Дани. Аз гласувам за Анди. Верно ли за Анди гласуваш, бе? Верно е, си наспамил железата на това, аз съм се опитал форма да им придам. Да, бе, каква форма, бе? Ма твоето, ако някой го види в Майнкрафт, никога няма си каже, о, това прилича на айфоновата кула, брат. Моето е... А твоето някой ще си каже ли това? Очевидно е, че аз гласувам за Анди. Анди, браво, печели тази точка, продължаваме към рунда за една минута. Една минута, започвате, че сега! Старт! Добре. Мале, аз си нямам никаква идея. Как ще построя това, което искам? Ама ще построя нещо брутално. Може би някак си ето така. Мале, вече остават 38 секунди, моето на нищо не прилича. Не. Моето изглежда ужасно. И моето е още по-гнусно. О, бе, а какво строя аз, бе? То моето на нищо не прилича. Моето е много яко. Не. Моето е... Отвратително. Моето е, де факто, това, което строя. То така изглежда. И край! О, кво? Не! Не! Изтече ли, бе? What? Кво направих, бе? Еми, аз съм готов с моето. О, вау, Крис е построил Стоунхендж. Да. Къде? Бъдъл, брат! О, what? Криси, ще ти дам точки, ако това беше просто 10 секунди, защото е креативно. Ама за... Не направиш за 10 секунди, това по никакъв начин. Това, между другото, повече ми прилича на побитите камъни в България, ама ай, няма значение. Елате сега, видите моето, мисля, че сте силно впечатлени. Това е каква гробница, не? Това мога ти кажа какво е, това са тия статите на Великденски остров, само дето изобщо не прилича. Да, това е най-гнусното нещо, което съм правил някакъде. Ето и устата! Това
Да, мога ти кажа, че това не е. Да, в смисъл мисля, че мога да се съгласим, че това е абсолютна повръшня. Ние ще мога да се съгласим, че моят лувър е най-хубав. Лувъра за една минута, много ми интересно да го видя това. Принципно не би ти казал, че това е лувъра, ако питаш е така на рандом. Брато, какъв лувър е това? Това е някаква прозрачна пирамида с картини? Да, това е лувъра. Първо, картините не са в прозрачната пирамида. Значи, де-факто, единственото забележителност, която познахте, това е Стоунхендж. Аз този път гласувам за Криси и мисля, че Анди, тук сме единодушни, брат. Значи аз също гласувам за Криси, ма е много повярвам, че просто гласувам върху натрупан Каблстон. Ами, приятели, след като видяхме Стоунхендж, Великденски остров, Айфелови кули, отиваме към финалния рунд за 10 минути известни забележителности. Значи, това, което хора ще правя е нещо доста нестандартно, което според мен никой няма се е сетил. Аз пък ще направя... Аз ще направя два, бил го завзел. Не, знам дали ще имаш време, но... Сега ще разбереме кой какво ще прави, 10 минути започва да текат сега! Добре. Хора, мисля, че като гледате инвентара ми и къде се намирам, вече знаете какво ще правя. А, не, трябва ми. О, аз съм си за грешния. Браво, Криси. Добре, едното нещо, което ще направя, ще бъде пирамида, но няма да бъдат египетските пирамиди. Добре, аз ви ще ви подскажа. Моя билд, моята известна забележителност се намира във водата. Интересно, добре, май всички правим различни неща, което е добре. Само искам да питам, някой идиот прави ли пирамидите? Аз правя пирамида, ма не египетските. О, Анди прави Мачу Пикчу, Чичен Ица, нали? Кво? Не. Не бе, чичай се, аз може би също не знам какво правя. Тук сега идва обаче проблема, че не знам как да очертая... Не, моето няма да стане, моето... Не, аз няма да го правя това. Добре, хора, сменям тактиката, няма да правя това, което си мислех. Ще правя нещо друго. О, не. И това трябва да го преместа с едно. Хора, това е супер сложен билд, не знам що си го избрах, но... Не знам дори дали ще мога да го завърша, честно. Дали ще прилича на това, което трябва да прилича. Хора! Ще се опитам да направя Александрийския фар и библиотеката вътре в него. Не знам как изглеждат, така че ще ти дам точки сигурно. Анди, ти има ли нещо, което да знаеш? Как човек, не, това не прилича така, както искам да прилича. Аз се опитвам да направя кръг, ама нещо май не ми се получава, не. Ами ето, сега ще ви дам жокер за моето кола. Моето са кръгове, които се местват и се изместват лека по лека. О, това са уния в пустинята! Това са уния в пустинята, чертежите ли бе? Не! Опитвам се да направя наклонена такова в Пиза. Оооо! Аз това си го помислих, между другото. Мале, те остават 5 минути, бе. Аз съм почти готов с единия ми бил. Какво правяте? Брато, аз буквално до края на времето сигурно няма да си направя пода. Това е крайно. По-добре грозен да завършим билд, отколкото под. Сега просто почвам да строя това. О, не, моето. Криси, знам, че твоето е грозно, не е нужда да ми казваш. Бързо, Анди. Давай, Анди, строи. Давай, Анди, роден си за това, роден си! Хора, мисля, че това беше доста по-амбициозен проект от това, което аз мога да направя. Добре, почти довърших стената на фара. О, майко. Аз почти направих нещо. Аз почти исках да направя нещо, но почти не се получи. О, аз са тази теракота ще я намокра с вода и тя ще стане чисто бяла, нали? Бато, откачил ли? Не, човек, това е уникално. Аз без да искам го открих, защото пуснах една бяла теракота във водата и тя стана като мрамор бяла. Абе, сега ще видиш. Да, нарича се конкрит. А, да, това май е конкрит паудър. Да! Брато, как да го направя това? Това е невъзможно. О, хора, мега яко. Мега яко! Значи, хора, ако не гласувате за мен, ще ви съдя. Принцип. Ооо, леле, колко яко изглежда отстрани, хора, гледайте! Хора, аз, моето, не знам дали ме кефи, но се опитвам да го направя да е възможно най- да прилича на това, което строя. Криси, вярваш ли в себе си? Да. Грешка! Солдат! Направих две забележителности, сега ще правя третата ми. Ето, направих врати! Направих врати, не мога повярвам. Не ми се занимава с трета, брат, смайто.
Мале са трябва да направя библиотеката и трябва да завърша покрива. Е как ще стане? Е как ще... Вие докъде сте, бе? Ами аз... не знам. Завърших го, но... Аре бе, остава една минута, бе, остава една минута, бързо! Една минута ми дай и за миг замълчи. И... Край! Не! Не! Брат, аз какво направих, нямах никакво време. Мале, виждам нещо в далечината, което ми прилича на някакво... Олавя, нещо направено от диаманти, виждам цялото. Това са двата моя билда. Фу е това, бе? Статуята на свободата ли трябва да бъде пак? Да! Не ме кефи. Не ме кефи, брат. Значи не за нищо не ставаш. Ама това е супер грозно, кафето, рак. Вижте го, огъня, огъня, колко плъмти. О, бе, стия си строял, бе. Ай, това какво е са? Я разкажи ни малко. Това е това, което искаш да бъде. О, бе, това е пирамидата чеченица, бе, Анди. Да, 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 чичото, да. Не бе, готина. Между това си мислих да я строя, обаче трябва да е по-голяма за 10 минути. Като цяло това е доста малко. Това изобщо не е трудно това. Трябваше, знаеш какво според мен трябваше? Трябваше да направиш само един билд и е това да го направиш по-голямо просто. Абсолютно. И щеш да е супер. Са. Добре, аз виждам един билд, ей тука. Виждаме тука някой билд. Това, Дани, ти ли си? О, това е моето, брат, ама въобще не можах да направя покрива нагоре. Исках да направя много голям фар. Да е. Александрийската библиотека исках да направя, ама не стана, брат. Това е много амбициозен билд, между другото, за 10 минути няма как. Добре, моето е по-хубаво от това на Дани, да се надяваме, че Крис е построя колайно и да печи. Добре, елате да видим сега моето къде. Хора, както видяхте, моето беше подложено на сериозен анализ. Моя билд, никой не го разгледа, дори майната. Виж го отдалек, ето ти го, поне знаеш какво е. О, вот, какво е това? Този билд определено трябва да се гледа отдалече, защото отблизо изглежда отвратително. Да, отдалече като го гледаш е по-добре. Този билд определено не е грозното нещо, което съм виждал. Крисия, бе, бая си е грозничко. Ама виж, че поне мога да се качиш догоре. О, може ли, бе? Може. Има стълби, които са малко странно поставени, обаче това е за реформа. Това, което ми харесва е, че този билд поне е завършен. Отколкото. Ма той, моите двата бяха завършени. Да, лоб. Да, бе, за чеченица и на мене ми харесва. Еми, ако трябва да честен, ако трябва да оценяваме реализъм на Анди пирамидата, чеченица е най-точното копие. Но ясно, бе. Кой те разбира, тук се спира. Ама иначе и на Криси е готино, защото наистина изглежда наклонено. Добре, айде аз гласувам за пирамидата на Анди, защото изглежда супер реалистично. Обаче другият ти билд беше супер гнусен. Аз за това се подсигурих с това. Ами аз в такъв случай няма как да гласувам за Дани, защото той е с незавършен билд и трябва да гласувам за Анди. Айде! Спечелих с кабалстони стълби! Браво, Анди, ти спечели с билд, направен само от камък. Ето това, приятели, е финалния резултат. Абонирайте се за канала за още яки видеа. А следващото видео от поредицата Minecraft строене ще бъде при Криската, така че се абонирайте за него. А пък в трети епизод сме в канала на Анди, така че абонирайте се и за третия канала. Не геймър, Криската и Анди Plays Games. А от нас, приятели, чао! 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 Предварителните поръчки приключиха, но ти все още можеш да поръчаш не билдър, книга, игра и да ти пристигне на време за Коледа. Книгата вече няма да бъде подписана и няма да има бонус билет за достъп до Inventory Pets. Можеш да си поръчаш и от коледните мърчбоксове на NeGamer. За да получиш мърчбокса до Коледа обаче, поръчай в следващите 3 дни. Крайен срок тази неделя.